Всичко е в парадокси. Честъртън има едно такова знаменито парадоксите на християнството в неговия специфичен стил. Вечният човек и не само там, който е чел това. Но вижте, не стана дума, изглежда достатъчно за надеждата, за християнската надежда. Има царствено единство на добродетелите. Такова е светоотеческото учение. Никоя добродетел не е сама за себе си. Надеждата е невъзможна без вяра. Вярата е невъзможна без любов, освен ако не става дума за бяс, защото бесовете вярват и треперят, както е известно. Бесовете и в евангелското повествование непрекъснато демонстрират вяра. Бесовска, проче. Вяра без любов. Надеждата е състояние на християнина, негова устременост към Бога в факт на доверие. Факт на доверие. Един казва, знаменит мислител, християнски: аз нямам никаква философия. Моята философия е философията на една старица, която шепне молитви във ъгъла на храма, облегната до стълб. Всичко е в това шепнане на молитви. Има голямо, разбира се, различие в степента и в разнообразието на човешките дарования и така нататък. Но в иерархията на големите дарования, на големата благодат, тази старица е на върха на иерархията. Там е работата. Бог избра немощното на този свят. Няма мнозина от вас силни по плът. Това е бил презрян от римляните плебс. Прости хора, простосмъртни. Само че ранени от Господ Бог, посетени от Него сърца. Въздишащи хора. По небесното отечество. Това е знание, харизматично знание. То не е просто някакво субективно човешко състояние, като става дума, Сандра, за радост. То не е готовност да кредитираш някакви абстракции или нещо чуто от баба ти, от дядо ти, с доверие, да го приемеш по традиция. Тази работа е велика тайна. Вярата е дар. Господ Бог е стъпил някъде на гърдите ти, си спал или може би още в утробата на майка. Защото така казва Псалом. От утробата, от ложесната на майка се ме познал. Това да осъзнаем в дълбочина какво означава християнско призвание е някакъв наистина радостотворен потрес. Нещо, което радикално освобождава от състезание за земната тор. Както се изразява. От нашата изтерзаност. Към това достъпно. Защото Господ Бог е близо до всеки един от нас. Близо е Господ Бог в Писанията, казва. Тази близост е принцип на възможна християнска радост. Но радост през страдание. Защото има два типа страдания. Едно тъмно страдание, което не се приема, страдание, срещу което страдащия се бунтува. Аз знам това като лекар. Това е най-трудното нещо. Това в някакъв смисъл е неспасяемо. В някои от случаите е неспасяемо. Съзнание за това, че си лишен при някакво раздаване на блага, при някакво позициониране в човешкия свят. Отказано ти е.
красота, ум, благополучие, пари, произход, какво ли не. В огледалото си видял една човешка скромност. И си се потресал от това, от тази несправедливост. Покълнал си страдание, с което не можеш да се справиш. Защото мразиш това страдание. Мразиш собствената си участ. Мразиш собствения си живот. Това е страдание, това е кръст, ненавиждан, който води към смърт. Има едно светло, радостотворно страдание на доброволно поетия кръст. Това е тайната на християнското съгласие. Доброволно поетия кръст, споделен от Господа Бога, защото на кръста е увиснал сам Бог. Самата невинност. Доброволно поетия кръст е Голгота към Пасха. Накрая идва светлия ден. В самото страдание, в самото изпитание се предусеща Пасха. През целия Велик пост има една устременост, едно движение към 8-я ден на творението. Към невечерната светлина. Към тихата светлина. Тези неща водят до една тиха радост. Тиха, не много видима. Нищо бодро. Никаква втурнатост за постигане на едно или друго, за себе осъществяване. Кротко. Затова е в някъде един от апостолите в посланията казва, апостол Павел, за да поживеем тих и спокоен живот в благочестие. Мъдрост се иска. Тая мъдрост може да бъде прочетена като препоръка в Новия Завет, за да преживеем един тих и спокоен живот. С благочестие. Много е хубаво. Много хубаво. Но, когато отстояваш истината, казва Арсений Стареца, романския, кървиш. Не е дадено на християнина в историята да живее без кървене. Защото това кървене, метафората на кървенето, на разкъсаното сърце, думата е на апостол Павел, е една вътрешна неизбежност. Ние всички трябва да страдаме. Апостол е казал. Страданието е нещо, което не може да се спести. Този оптимизъм, за който говорих през цялото време, представлява отказ от страдание. Отказ. Той има съвършено друга идея, друга идеология. Лекува страданието с медицина, моралната болка, вината с психотерапия, има собствен отговор, либерален, оптимистичен, прогресистски, каквото иска, на голямата човешка драма, която в християнска перспектива предполага разкаяние и падане на коле. Съвършено различно е сливането на двете посоки и смесването на двете вероизповедания е за сметка на християнството. Това исках да кажа аз през цялото това време. Въпросът ми е свързан с това, какво е вашето мнение за позитивното мислене.